Сама. Виждам ли се? Или малко да го наглася така. Не мога да видя как изобщо се вижда. Много ме скука хора. Ще изцвиря съм тук вече. Ай, на здраве. Да, питам. Вижте, какво изобщо сте в този форум, не? Аз също съм там, защото много се смее. Много не е смешно. И главно спаме. Значи, след някои други хора, може би съм спамер номер 5 човек. Ще пусна тема да проверя. Кой точно номер спамер е батканан? Номер 3, 4, 5 или може и да съм номер 1. Аз обикновено само спамер. Значи, понеже не съм много умен и само спамер. Така, не мога да пусна нито една умна тема. Що така? Защото съм прост. Да. Аз един път бях пуснал една умна тема, да. Признавам се. Обаче никой не писа и реших повече да не пускам на умни теми. Защото в умните теми не ми пишат хората. Те искат все нещо там за анала, за члена, за близането, за лизането и така. Така. Изобщо. И ракийката си е била ваша светлост, не само шпека. Да. Хора, да ви кажа, много ме е готвил съедно. Много се смея там, не. Майка ме стара. Няма забравя, като влязах за първи път, и като почнах да се смея с темите. И там така имаше едни неща от страни в страницата. Докладвай бък. И аз докладвам бък. Пиша. Хора, много ме е смешно с това сайт. Вие сте велики, сайтът е велики. Всеки ден по 2-3 писма. Всеки ден по 2-3 писма. И нямам, те сигурно са луднали с мене. Как че да нямам значение. Кой има кефи най-много ли? От сайта. Кефи има най-много само един човек, за който не я каже името. Естествено. Обаче следващия, по който ма кефи е... Сега ще чуете един звук. Добре, няма нещо желязно, има ли нещо желязно? На какво ви удра? На желязно, нали? Кой ма кефи? Тиникета! Защото е голям сербер. Обаче нещо напоследък ни е отпуснало юздици. Да. Това е лично мое мнение, но... И така трябва да бъде сега. Ние сме отшли в този сайт да се приказваме за путки, за газове, за празници работи. Сега не може да слагат бам, че си казвам някой, че вижте ми путката или яш ми хуя. Нормално сега сайт за разкрепостени хора. Аз един път бях казал какво значи разкрепостени. Като е нещо като пуснати, така като Сирията, дето е излязла. И тая. Сега, какво да кажа? Трябва да има малко компромиси. Просто има вече хора, които са зависими от сайта. Като им сложиш бан, правят си 5 профила и пак пишат. Малко по-леко. Нали една ракика. Малко ще бе, извините, ама. Ох, тече, ракике.
На бапен, абсента, елексира. Жалко, че няма талата, брат. От. Чак са разля, нищо той за умрелите трябва малко, и така малко. Опа. Като умра, ако някой разлива така за мене. Общо взето, сайта ми харесва, де. И рекламирам го навсякъде, когато мога. Даже и сега ще го рекламирам. Значи, сайта gpme.com, мога да го напиша, ама няма с какво. Е най-великият номер 1, да, в класацията на сайтовете. Стоят на Batman класацията. Най-великият сайт в България, да. gpme.com. Значи там има всичко за всеки. Така да се изразя, да. Точно така. Там има всичко и за всеки. Кой каквото търси. Някой търси мъж, други търсят жена, момченца, момиченца, нали, естествено, над 18 години. Общо взето е така. И всъщност секса ми раша там. Не ме раша, да, само с нея секс не прави. Секса, отвратителна работа. Секса е за селеници. Любовта е градска работа. Ти се самориш там. Брах. Тук е истината. Тук Така. Учите ли хора? Много ме е скука. Само ме е скучно сега в момента, защото можех да съм си на компютъра и да драскам глупости и темите. Естествено, ма като бях съпунджията, и много се смяхме вечер. Добре. Някой да ще ги гледате звънати изобщо. Майна ако ще да гледате. И те, имам нужда да се изразявам някакси по някакъв начин. Не съм много умен, не близка с някаква голяма умност, но опитвам се. Ще да се пусна пак една сериозна тема. И ще има вътре точно 13 поста и така ще се отиде в кирече. Така. Не ма бива по умници теми. Виж, със свинеци по-ма бива. Значи, аз се казвам Ивайло, нали, пък Ивайло е бил свинар. И така. Явно, каквото име получиш, значи така нещо от миналото, така ти се предава по някакъв начин, предполагам. Влекът на свинеци някакси, ако стана един свинарен. Прасита, свилейла, свинарла. Все готини фински имена. Пък и те не говорят много. Може да си ги чуваш, никой няма че отборно. Добре, сега примерно жена ми, кои тегне една майна, не се седи после, има да вика, бах. Друга се на свинята, като тя мама ти свинска да е, ба. Виж, няма да ти отвърне нищо, само най-ново да каже, и толкова. Можеш да ги биеш даже. И да бягате скочено. На здраве. И така. Скука ме хора. Се правя клипчета до странта тук. Който иска да ги гледа после. Дам. После пак.